нашата редовна рубрика и това е България. Днес ще ви покажем едно българско село, което се намира в Габровска област, село Стоките. Преди да видите няколко кадри от селото и да влезе в студиото Ива Манова, която ще ни разкаже повече за него, само ще ви споделя шокиращия лично за мен е факт, че в една от най-големите общини в България, община Габрово, която е с една от най-гъсто съществуващата, най-гъстата мрежа от населени места, тя има почти 100 села и махали в нея, няма нито едно селско училище действащо. Абсолютно всички са закрити. Има детски градини само в 2 села. Едно от тях е село Стоките. Когато зададохме въпроса от телевизия СКАТ, къде да отидем да снимем едно хубаво българско село с деца, живо село, ни казаха, че такива села на територията на Габровска област почти не са останали. В интерес на истината има и такива, но те просто не са населени с българи. Габровско беше един от краища на България, които можем да характеризираме съвсем спокойно като демографския извор, демографския резервоар на България само преди 100 години. Така, нека да видим материала. Така, това, което видяхте е едно прекрасно българско село в Габровския Балкан. Сега тук при нас е Ива Манова, която ще ни разкаже набързичко какво точно ще видим в това хубаво българско село. То е много красиво, със страхотна природа. Намира се в полите на Стара планина. Преди години е имало там резиденция, президентска резиденция. Хубаво село е, но за жалост само 300 души живеят в това село. Има детска градина, но пък училище си няма. 300 души, като имаме предвид, че пак е едно от големите села там, на фона на общото обезлюдяване. Да. Селата с повече от 50-60 човека се броят за големи села. Красиво е селото, но пък ето, че това не е достатъчно явно, за да има население. Разбрахме, че кметът всъщност там е така сравнително млад човек, което също е интересно. Да, и аз забелязах, че не е 60 години нагоре. Дано наистина да промени нещата към по-добро и да има повече млади хора в селото. Ако зависи само от него, предполагам, че той би го направил на драго сърце. Едва ли има човек, който не желае доброто на родния си край и не би свършил всичко, което зависи от него. Може би по някакъв начин могат да се привлекат повече хора. Много е красиво наистина. Впечатлиха ме кадрите. Аз говорих и с колежката, която е била там и тя е много впечатлена, но ето, че това не е достатъчно. Добре, нека да видим материалчето, колеги. Далеко в планината съм родена, в малък дом край пеняста река. Тук погледът ти губи се в зелено и будиш се окъпано дроса. Откърмиха ми честни балканчии, люляха ми мазолясти ръце. Дали сумайни билки ми повиваха, че тук остана моето сърце. И досега на сън кавали чувам, и се надпяват славейче и кос, и още из усоите лудувам, и онзи вятър често ми е гост. И досега какъвто път поема, обръщам се към моя извопръв, към този край, където съм родена, завързал ме запътната си във. Сгушено в полите на необятният Балкан, село Стоките остава едно от най-красивите български села, които могат да накарат всеки поет да излее възторга си в стихове, а художника да нарисува неповторим селски пейзаж. През Стоките преминават едни от най-чистите планински реки – Росица и Нейгочевица. Тези две реки, заедно с другите си притоци, определят и името на селото Сток, което означава място, където се събира много вода.
През 1923 година будни жители на селото основават и народното читалище Свети Кирил Методий, което съществува и до днес. Въпреки че населението не наброява повече от 300 души, културното здание е едно от най-посещаваните места в селото, а книгата – любимо занимание през свободното време на балканджиите. Получихме много хубави енциклопедии. Децата не мога да кажа, че всички деца, но те, които имат интерес, те се интересуват и от възрастните хора. Постоянно, те са много енциклопедиите, постоянно идват и ги сменят. Тук има и старчески дом, там има хора, които много четат и от местното население. Може би, защото няма много компютри, тук не са навлезли. Книгата си остава пак един личен акт. Да, но четиво, с което човек остава насаме с него си. Тук има и църква, построена преди много години, която се пълни на всеки по-голям празник. През 1999 година учениците в селото за последен път прекрачват прага на местното основно училище Христо Ботев, което година по-късно затваря врати. Това принуждава десетки семейства да напуснат селцето и да се преместят в по-големият град. Георги Александров е кметски наместник и един от малкото млади хора, решили да останат и да живеят в Стоките. Тук ми е минало детството. Просто обичам Балкана. Обичам Балкана като всички хора, които живеят тук. Смятам, че те така като мен. И искам нещо да направя за това село, колкото се може, нали, да не запада, да се направи нещо, да го възродим по някакъв начин. Трудно ще бъде, защото масово младите хора са вече в градовете. Преди много време основният поминък е бил животновъдство, но през годините този начин на препитание почти е забравен. Днес по-голямата част от хората работят в ловното стопанство, което е характерно за този вид район. Тук можеш да срещнеш разнообразие от животински видове – елени, вълци, лисици, дори и мечки. Целта на ловното стопанство е съхраняване на дивечното богатство на България, подобряване на неговото качество и количество. И в това отношение при нас като основни видове дивечета, върху които ние работим, са благородният елен и дивата свиня. Има, разбира се, и други дивечки като сърни, мечки и хищници. Но основно насоките ни са за създаване на условия за подобряване местообитанията и хранителната база за тия два вида, които казах. На един от високите хълмове е разположена и бивша резиденция на Тодор Живков. Той често посещава ловният обект, разказват жители. Днес сградата още е действаща, оказва се, че е предпочитано място за почивка от някои наши родни политици. В Стоките срещаме Георги Попов. 83-годишният мъж се занимава основно с дърворезба. Изработва прекрасни дървени скулптури. Къщата му се е превърнала в галерия, а по стените окачени портрети, изработени от вълна и цветни камъчета. Последната изложба на Попов е посветена изцяло на хората над 55 години, а лицата от портретите са тъжни. Хората как изглеждат възрастните хора? Дано някой се трогне, но не се трогва никой. Така да само хубаво, добре, много добре, чудесно, направено. Като всяко българско село, така и в Стоките има традиции и обичаи, които са съхранени и до днес. Много пъти сме правили ладуване, нали, което аз още малка съм била, нали, съм участвала и съм видяла, нали, как е ставало. И след това, нали, го приложихме в читалището. Събират се момите на Коледа, нали, някъде където си решат, идат момите и се взема едно менче, връзва се един червен конец на менчето, слага се здравец, слага се в менчето овес се казва, не жито, пшеница или, и вода се влива и след това тя минава, всеки една си пуска пръстенчето в менчето и почва се надпяване. Всяка година на Димитров ден в селото се организира събор за здраве. Това е денят и в който всички балканджии, напуснали Стоките, се завръщат отново в родното си китно селце. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас и от нашето предаване за днес. Ще се видим отново следващия вторник в ефира на Национална телевизия СКАТ.